Това е втора част на видеото, което вече качих за българското производство и малкия бизнес. Продължавам го по този начин. Реших да го спра до някъде, защото пратките си мислех, че ще са точно достатъчни като за едно видео. Но видях, че в едно видео няма да успея да ви покажа всичко. Заради това сметнах за по-добре да го разделя на две части. Нямах такова намерение, но така ще го направим. Продължаваме сега, откъдето сме стигнали, оттам продължавам, със същите дрехи съм, защото просто го снимам в един ден, но ще го кача на два пъти. Продължаваме с това. Има нещо. А, визитки. Картини по поръчка. 7 Art. Здравей, Симона. Първо искам да ти благодаря, че подкрепяш малките български бизнеси. За всички нас това значи много. Аз съм Радослава и стоя за страничката 7 Art. Създавам ръчно изрисувани картини, картички и книгоразделители, които могат да бъдат както по мои идеи, така и персонализирани. Работя основно с акрил, но обичам и да експериментирам. Започнах да се занимавам с изкуство, за да виждам повече усмивки по лицата на хората. Благодаря ти отново и ти пожелавам весело прекарване на предстоящите празници. Нека тези светли дни бъдат изпълнени с много топлина и любов, най-вече споделени с най-близките ти. Радослава. Трети Радослава и на теб ти желая абсолютно същото да ти се връща по 100. Пак кръвожадно ще разкъсвам, защото просто няма вариант, в който да запазя опаковките, такива каквито са. Вижте. Ако това не е красиво, не знам на кое казвате красиво наистина. Има и книгоразделител. Красота. Хората, които могат да рисуват, кефя им. Сегато се кефя страшно много на хората, които могат да пеят. Това са все неща, които аз не мога да правя. Като малко можех да рисувам, но доста добре за годините си. И много обичах, но не си развих тази моя страст тогава на време. И сега вече не мога да рисувам. Има какво има тук. О, много сладко. Love in a Frame. Мисля, че миналата година също ми бяха изпратили нещо, ако не се бъркам. Това е коледна украса с снимки. Това сме аз и приятеля ми. Тук има една пратка, която много искам да ви покажа. Но просто искам да я снимам най-накрая, тъй като ще ми трябва втори телефон, който в момента не е в мен, след определено време ще бъде. Искам да ви пусна гласово съобщение на момичето, което ги внася тези неща тук. Това са парфюми и не само, душгел имаше и нещо друго. Ще го разгледаме после, но моля ви да останете до края на видеото, за да видите това. То ще бъде накрая, от сега ви казвам. Това е... Надявам се да ти хареса. Не е нещо особено, но е направено от сърце и с много желание. Благодаря за дадената ти възможност да покажа какво прави. От човечето зад LYY Draws Laura. Тя е изрисувала едно портмоне. В много красиви цветове. Това, което ми направи впечатление, което е супер готино. Сега ще ви покажа. Сложила ми е паричка, защото когато се подарява портмоне, се слага паричка. Това е от страничка, която знам коя е. The Shop Planet, мисля, че се казваше. Изпратили са ми клин, който доста от вас сигурно са го виждали. Супер еластичен. Тук очертаваш малко повече задните части. Едно подноче са ми изпратили и техни визитки, както и доста аксесуари, които сега трябва да разделя, за да ви ги покажа. Една гривничка има със сигурност, с едно кристалче също. Нах се, нямаше ме, защото Лорито просто не ме остави да говоря. Не ме оставяше на мира, защото кучето просто е гладно. Тя като стане един определен час и ако не си дал точно в часа да яде, вижте колко се измарям, качила съм само 10 стълби.
Ужас, трябва да почнем да тренирам. Така. Продължаваме все пак. Това е Relax by Nelly. А, миналата година също са ми изпращали и аз много ги харесвам. Бяхме изпратили две свещи, мисля. Скъпа Симона, благодарим ти, че за пореден път подкрепиш българските брандове. Желаем ти здраве. Лора, аз току-що ти дадох да ядеш, ти вече се наяде. Няма, тя вече има енергия, няма остай на мира. Както и да е. Скъпа Симона, благодарим ти, че за пореден път подкрепяш българските брандове. Желаем ти здраве, щастие, любов, хармония, уют, топли и весели празници. И нека тази свещичка донесе на теб и на близките ти здраве, хармония и музика от аромати. После пис имаме спомен, че харесваш комбинацията между злато и бежево и заради това решихме да ви изпратим нашата ванилова наслада. Надяваме се да ви хареса. Да, все още не е свършила свеща, която ми бяха изпратили миналата година. Тя е бяло със златно и такава доста сладникава като аромат. Тази не е толкова сладникава, но е сладникаво. Сладникава, но като мента усещам. Свежа е. Наистина е свежа. Ето. Наистина свещите им са много красиви. Няма как да се изкривим душата. Много добре. Аз ви благодаря, че за поредна година ме снабдявате с свещи. Всички. Ще имам да си паля. Определено. Мисля, че... Да видим какво е. А, ето го написаното. Понякога са така като някакви загадки. Ровя, отварям, търся писма. Здравей, Симона. Това, което ти изпращам за моите коледни подаръци. Тази прелесна топка ще стои чудно на елхата. Коледно ангелче е страхотен подарък. А този цялата коледа е отцветен с сухи пастели и накрая лак за завършен вид. Аз лично съм фенка на ефекта от сухите пастели. Благодаря предварително за рекламата. Имам нужда от това, нова съм в Handmade. С уважение Никол. Личен инстаграм Никол Георгиева. Защото явно още не си направила страничка. Така че ще оставим линк към нейния профил. Имаме още една коледна играчка за елха. Този път обаче не е с приятеля ми. Този път съм единствено и само аз. Както и да се обърне тази играчка, където и да се намира, всички ще виждат ме. Дядо Коледа. Робя и намирам разни неща. О, имаме ангелче. Това също отива при баба ми. Тя е доста вярваща в Бог и харесва всякакви такива неща, свързани с Бог, ангели и така нататък. Продължаваме с тази кутия. Само да видя кое е това. Изглеждат много добре нещата тук вътре, наистина. Така, първо имаме коледна украса отново с кученце. Това е толкова сладко. Всичко тук е в розово и сладникаво. Това вътре е какао и мога да си направя какао. И третото нещо вътре е това. Моля ви, кажете ми просто, че не се яде. Защото ми идва да го изям. Вижте. Вие ще увидите така или иначе по-близо. Goal System, това е... Знам какво е, защото са ми изпращали преди. Ексфолираща купрена на ръкавица. Тук има ползите от ексфолиране на тялото. Ръкавицата представлява това. Идва си в луксозна опаковка. И тук с бранда. Аз ще ви оставя това написаното да стои през цялото време до мен, за да можете да прочетете какви са ползите. Аз знам, че има огромни ползи. Вече може да прозвучи смешно, но и това е нещо, което бих дала на баба ми, защото тя постоянно се ексфолира тялото. Което не знам защо трябваше да го давам като информация, но
Ей, късно е вече. Не, че не мога да го изрежа, но що пък да го режа. Това са мигли. Instagram Best Lashes. Ще се радваме с удоволствие да използвате нашия кит. Те са ми изпратили пълен комплект. Всичко нужно за поставянето на едни мигли. Аз по едно време, след като свалих изкуствени, т.е. спрях да слагам изкуствени мигли, започнах да си слагам временни изкуствени мигли и винаги, между другото, като пътувам някъде, си имам за всеки случай, защото понякога, рядко, но все пак се случва да ми се прииска да нося. Тези, които са ми изпратили, ми изглеждат много естествени. Аз обикновено, когато си купя мигли, след като ги използвам веднъж така, леко ги почиствам по някакъв начин така от лепилото и след това ги режа на половина и с половинката си правя все едно, слагам ги тук на края и да ми удължават по някакъв начин окото. Застават като котешки очи. Така, тук имаме едни аксесуари от страничка. Които аз ги знам, защото ми позволиха да си избера точно кои перлички искам. Те са си по поръчка, можете да си поръчате. Има си и стикерчета. Това е гривна с перличките, които аз си избрах и с моята зодия. Аз съм зодия Водолей, за тези от вас, които не знаят. Ето така стоят. Ето по този начин стои, като се абстрахираме от останалите неща, които се намират върху мен или облеклото ми. По този начин, като може да отиде това отзад и да се носи само така, като перлено колие. Отваряме я. Благодаря, Симона, за подкрепата на малките бизнеси. Добре, сега ще ви кажа как си представям тая картина и къде си я представям. Това съм аз. Очевидно, това е от една моя снимка. И такъв тип картини, които между другото на живо супер много така, като я видиш и просто е величествена и не заради мен, просто е направена по този начин. Си я представям в една такава по-принцеска стая или брат стая. Някаква стая в розово и бяло и супер много светлинки, разни такива блищукащи неща и камъни. И просто картината там. Ама такова са светлинки около нея. Винаги съм си представила такива картини точно по този начин. Отваряме. Аз знам също какво е. Това е бело. Само че не виждам. Може би съм го изпуснала някъде, ако е имало, за което се извинявам. Нямам представа дали има някъде визитка или страничката, но вие, както казах, ще виждате тук през цялото време. Това е бело, като черното на мен страшно много ме харесва. Зеленото би го сложила по-скоро за снимка да се направя с него, защото такова забележимо и е кадифе. А пък черното е... Черното е с висока талия. Материята му е блестяща и доста приятна. А горнището много ми харесва. Направено е така като бански. Така по този начин. Колко описателно. Няма да ме видите в клипа с него, но като нищо може да ме видите на някаква снимка с него. Сигурно бих се го носила. Здравей, Симона, благодаря ти, че подкрепяш малките български бизнеси. Надяваме се картичките да зарадват теб, любим човек или последовател. В Pretty Wishes ще намериш картички, книгоразделители, персонализирани подаръци, декорации по поръчка. Красотата се крие в малките детайли. И затова има едно малко сърчице тук, за което е супер сладко. Ето какво са ми изпратили на мен. Притягуваше с тяхната страничка, изпратили са ми картички, също така. Добре, или всички знаете, че имам йорки, или не знаете и е някаква чиста случайност, но аз получавам разни неща с йорките. Виждаш лорче? Лори? Ява така да видиш лорче, виж. Кой е това? Не го ближе. Ехо, госпожа.
Може ли да не го ближиш? Тя ще ги използвам за тази година подаръците със сигурност. Продължаваме с малкото, за да отворим място за по-големите. Здравей, Симона, в ръцете си държиш част от коледната ни колекция. Това е орнамент за елха, която всяка, като всяка част от него е ръчна изработка, персонализирана за теб с много любов. Благодаря ти за подкрепата и ти желая весели празници. Весели празници и на вас. А, това е рисунка върху дърво. Вижте. Много е красиво. И е върху истинско дърво. Това знаете ли къде си го представям в момента? Аз просто се размечтах с някои от подаръците, които получих. Това си го представям да съм някъде, където има много сняг. Вътре е запалена камина, пукат дърва от камината и аз съм някъде там сгушена с супер мекото нещо, такова одеялце, някакво диванче пред камината и гледам някакъв коледен филм с какаото, което ми подариха и онези сладки други неща. И също така съм запалила ароматна свещ и тази играчка е върху една елха или някъде отвън съм се сложила на някакъв бор и всякакви такива неща, които не са реалност, обаче спърдо ми се искат. Тази година нямам коледно настроение, нямам каквото и да е, за каквото и да е настроение, не ми е до празненство, новогодишни работи и така нататък. Аз никога всъщност не съм имала кой знае какво, но тази година извънредно не ми е. Заради това, че баща ми за първа Коледа и за първи празници няма да бъде с нас, но искам наистина да ви благодаря за това, че с тези неща, вместо всъщност аз на вас да помогна, вие помогнахте повече на мен, защото се чувствам... Чувствам се все едно хората ме виждат. Все едно знача нещо, дори малко за някого. И също благодаря за това, че с доста от подаръците, които са така по-коледни, ми се повдигна някакво леко такова настроение вътрешно и някак си надеждата вътре в мен, че нещата ще станат по-нормални и по-добре за нас, просто не гасне. Заради такива дребни неща, които се случват или които виждам. Ето, че наистина аз исках да направя клип за трета поредна година, в който аз на вас да помогна, но вие всъщност направихте доста повече за мен, отколкото аз за вас, за което наистина ви благодаря. Макар да не ми личи особено много, аз знам какво чувствам, знам какво има вътре в мен и знам с какво се боря. Сега с това нещо ще видите Лора как ще побеснея. Сега ще видите. Защото има естествени борчета и тя просто за първи път подушва борче. Виж, Лори. Тук. Тук. Лори. Аз през това време ще чета. Скъпа Симона, благодарим за жеста. Ти си човек с голямо сърце. Бъди винаги здрава, обичана и борбена. Можеш да постигнеш всичко. Fair Flowers. Как да не ви стане коледно? А това тук ще бъде изядено от мен. Това тук ще бъде изядено най-вероятно от мен. И това тук най-вероятно също ще бъде изядено от мен. Нещо колко красиво. Ето го най-тежкото нещо. Я оставя тук страничката, от която е. Когато си писах с тях, те ме попитаха кое ми харесва от техния сайт. И две неща, които си избрах, едното не беше... И двете не бяха налични всъщност, но ще ви ги покажа, защото може вие да ги харесате. И в момента на... заснемането на това видео или след това вече да са налични. Едното е тази чанта за кучета. Много изчистена, много красива, на добра цена и доста удобна изглежда. Последния един месец какво ни хрумна идеята да закупим такава чанта на Лори, но
чантите, на които попадаме, са винаги едни такива по-цветни, шарени, няма да се отиват с всеки туалет. Дреки, особено не с стила, в който се обличаме ние. А другото е този комплект чинии, който също не беше наличен, но този, който е при мен, е много подобен. Така че сега ще ви го покажа. И това ще отиде при баба ми, защото тя трябва да продължи да ни готви и ние да ходим да ядем. Ето ви чиниите. Харесаха ми, защото покривката... Деде! Новата покривка, която баба ми си купи, е в сив цвят. И това е сиво-синьо. И ви се отивало на покривката. 18 части са в комплекта, като има 6 големи, 6 средни и 6 малки чини. И стигнахме до това, за което ви говорих. Сега ще ви пусна изцяло близък кадър на парфюмите и на продуктите, които са тук вътре, като ще ви пусна на фон и гласовото съобщение на момичето, което ми ги е изпратило. За да чуете от първо лице и да разберете по-добре, за да науча нещо на Исус, което после, ако не съм запомнила нещо, ще е грешка. Така че сега ще разберете откъде идват тези парфюми. Като аз само ще ви кажа, че ми напомнят много на единия на Tom Ford, другия на Montal Intense Cafe. Имат такива... Тя ме попита какъв аромат харесвам и аз съответно отговорих, както по-рано ви споделих, че харесвам тежки и сладки парфюми. Изпратила ми е точно такива аромати, както ми е изпратила и няколко тестерчета, предполагам, на други аромати. Оставям ви сега и ще се видим след малко, за да завършим видеото. Здравей, Симона, надявам се, че си добре. Аз съм Владимира, на 28 съм и почти от 10 години живея в Виена. Наскоро видях, че си идвала тук, надявам се да ти е харесало. И също така наскоро реших да започна собствен бизнес, който да изграждам в България и работя с една италианска компания, която е нова за нашия пазар. Продуктите, които ти изпратих, са парфюмни есенции и душ гел и крем за тяло с парфюмни есенции. Компанията, с която работя, има договор с френската лаборатория, която произвежда ароматните олия за световно известните брандове. Тоест, ние закупуваме абсолютно същите ароматни олия, като брандовете, но не произвеждаме така познатите Eau de Toilette или Eau de Parfum, а правим нещо по-ексклюзивно, а именно парфюмни есенции. Тъй като патентът на ароматното олио е на френската лаборатория, това означава, че нашите парфюми не са фалшификати, клонинги, реплики или ментета. Парфюмните есенции съдържат двойната доза ароматни олия в сравнение с един Eau de Parfum, а именно 30%, което ги прави много по-интензивни и много по-дълготрайни, и всичко това на една много достъпна цена. Моята цел е да развия бранда си и да предлагам на хората висококачествени продукти на достъпна цена. Исках да ти благодаря за възможността, която ми даваш, показвайки продуктите ми на твоята аудитория. Във видеото си можеш да споделиш инстаграмът ми и да споменеш, че ако някой има повече интерес, може да се свържи с мен директно. Мога и да ти изпратя листата на всички парфюми, които предлагаме, ако е нужно. Отново много ти благодаря и ти пожелавам прекрасен ден! Ами, за тази година толкова. Благодаря на всеки един, който успя да се включи и имаше желанието да се включи в това видео. Най-вероятно, дори да не съм редовна в YouTube през цялото останало друго време, това ще продължа да го правя, защото смятам, че е полезно. Полезно е да си помагаме от време на време. Може даже да е само по празници, но по-хубаво да го има, отколкото да го няма. Някъде в интернет съм го чела 100 пъти. Предполагам, че и много от вас са попадали на същото това нещо, че по-хубаво да подкрепиш малък бизнес, защото помагаш на някое семейство да си плати сметките и разходите, отколкото на милионер да си купи поредната кола или яхта или каквото и да е. Хубаво, ако видите, че някой е с малък бизнес, може да споделите просто едно стори. Можете да покажете на ваш приятел или познат или близък, който знаете, че е бил му допаднал този стил изработка или продукт или каквото и да е там. И така, по този начин, поне да подкрепите. Мисълта ми е, че може да не ви харесва достатъчно много, за да дадете пари и да си го закупите и да го имате, но пък винаги може да помогнете просто с едно споделяне, с едно казване, че
този бранд съществува, че този човек, който прави иди си какво съществува, просто да помогнете дори само с информация, защото това също е помощ. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се много скоро да ми дойде музата за ново видео и да се видим с вас, така че до тогава чао!